И здравейте хора, аз съм Фредератор ВГ и днес ще направя съвсем кратък клип. Играем с пилота ВГ. Има малко проблеми с програмата. Ще се пробвам да го правя. И сега... Опа! И сега ще... таковаме... биве. И сега ще търсим разни пустини, такива неща. И аз скоро ще правя анбоксинг на моя нов лаптоп. И... тук приятелят ми пилота. Ние скоро съвсем скоро ще ходим на Пампорово и ще правим влогче така. И това ще е всичко за клипа. Ще една дума, че да има. Здравейте хора, аз съм пилота БГ и Фредди Терминатор БГ ме обеща да сложи линк към моя канал и може би неговите приятели и други ще видят този канал и може би ще се абонират. Да. Къде да знам? И така. Това ще бъде всичко от клипа, съжалявам. Има малко... Ако ми хареса, също така ще имам влогчета и не знам, ще реша скоро дали да си правя нов канал или не. Познайте какво, аз съм толкова тъпичък, че не си помня имейла и паролата. Окей, и не ми дрехме. Айде, ще приключвам. Благодаря ви, че ме гледахте, хора. Съжалявам, просто има малко проблеми с програмата. Това ще е всичко за клипа. Ще направим скоро пак нов клип в този свят, сигурно. И аре, чао. Да.